Скъпи брати и сестри, здравейте и добре дошли на нашите вечерни молитви с размишление за днес вторник, 7 септември. Продължаваме да размишляваме върху проповедта на Петър в дома на Корнили, като ще обърнем внимание на втората част от 40 стих нататък, като разделили сме нашите размишления върху тази проповед в няколко дни. Изразът Бог на всички, Господар на всички, носи важни асоциации от няколко вида. Истината е, че точно тази фраза не се среща другаде, но има тясно свързани изрази, които се отнасят до Бога като Господ на цялата земя. За човешките същества също може да се каже, че са господари на всички по смисъла на тяхната собственост върху това, което притежават. Но има политически конотации, както когато Епиктет нарича императора господар на всичко. В дома на офицер от римската армия, Корнили, твърдението, че някой друг освен императора е господар на всички, със сигурност носи както политически, така и религиозни последици. Стих 37, ще се върнем малко по-назад, се връща към служението на Исус и предлага кратко резюме на Евангелието, макар и с някои интересни характеристики. Петър обявява, че Бог е помазал Исус със Светия Дух, описание, което Евангелията не дават за кръщението на Исус от Йоан. Петър навлиза в някои подробности относно изцеленията, извършени от Исус, и ги характеризира като победи на дявола. Един детайл изглежда особено подходящ за епизода с Корнили. В 41 стих Петър уточнява, че свидетелите включват онези, които Бог е избрал, тези, които са яли и пили с него, след като е възкръснал от мъртвите. Въпреки, че споделянето на храна може да се подразбира от Деяния 1 глава 4 стих, в никой от другите речи в Деяния не се позволява някакво позоваване на тази квалификация на свидетелите, но е особено подходяща за история, която се отнася до гостоприемството на езичниците, в която споделянето на храна играе важна роля. След това проповедта на Петър се придвижва към обичайния си завършек, като обявява, че всички, които вярват в Исус, ще получат опрощение на греховете. Той обаче не обещава дара на Светия Дух и самия Петър е на път да бъде прекъснат от Духа. Нека Господ да ни благослови, нека да се помолим в този момент. Господи святи, благодарим Ти, че от това посещение на Петър при Корнили разбираме, че Ти не гледаш на лице, но гледаш на сърцата на хората и че отваряш очите на апостолите от ранната църква за приемането на всички езичници. Благодарим Ти, Господи, че си ни приел. Благодарим Ти, Господи, че независимо от всичко в нас, Ти виждаш онова, което има, което е ценно да бъде видяно. И Ти благодарим, че ни благославяш. Благодарим Ти, че си с нас и ни даваш от себе си. Молим Те, дай ни една благословена седмица. Бъди с нас, Исусе. Амин. Благодаря ви, че и тази вечер бяхме заедно. Нека Господ да благослови всички нас. Амин.